Това е новия K900 модел на Lenovo, който ще бъде анонсиран утре. Задвижване от Intel платформа Clover Trail, новата, която също ще бъде анонсирана утре. Това е изключително тънък модел, 6,9 мм. Стоманен гръб, с интересен дизайн и с, както виждате, огромен екран, 5,5 инчов дисплей. Камерата е 13 мегапиксела с XMR сензор. Процесора работи на 2 GHz и е двоядрен. Освен това притежава и Hyper-Threading технология, която позволява 4 процесора да се изпълняват наведнъж, като при 4-ядрен процесор. Работи изключително бързо с Android 4.2.1 системата, като, както виждате си, има собствен интерфейс, който е разработен от китайската компания Lenovo. С Full HD дисплей е и има както страхотна резолюция, така и много висока плътност.